Когато си на тежки наркотици. Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Secret Neighbor. Както разбрахте, преди няколко дни върнахме поредицата и днес отново ще я цъкаме. Преди да започвам обаче, искам тежко да щупите лайк бутона, възможно най-много хора от вас. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така искам да ви кажа, че на 26-ти, събота, в 12 на обяд очаквайте влогът от Англия в влог канала. Линк към него ще успеете да откриете долу в описанието, така че ако някой не се е абонирал и за него, може да го направи. А сега ви пожелавам приятно гледане. Предния път бях 100 герой, обаче този път няма да го направя, тъй като не мога да се измъквам с него. Да, може да носи повече неща, обаче когато монстъра се прави на приятел и те изнасили в гръб, не е много приятно. Аз съм приятел? Да. Бях ти приятел Селерон, докато не дойде времето да не съм ти. Ама ти бе те направи на приятелка. Руснак. О, гуд. Дринга водка. Ева идея. Така, къщата е... Нямам идея коя е. Дири го това малко. Това е една от многото рандом къщи. Да, виждам. А, видяхте. Така. Чакай. Искаш да ти кажа, че не знам какво съм. Добре, виждам. Ау, тука! Миналия път! Тука миналия път ме изнасили, нали? Простак такъв! На това мап беше! Да. Бах, мизерника. Жълтица. Браво на тебе. Този път чакай. Обаче, Васе, знам на кой, за какво е време. За какво? Време е да се обърнат карата. Така е! Време да, е да умреш! Мизерник такъв! А защо не ме пустиш за по-нататък? Това ще си сам целия рун. Не ме интересува, ти ще умреш първи! Малко животно! Аз съм тапанар, имах кил, може да се измъкна. Не, с килто не можеш да се измъкнеш, с ръто се измъкваш. Е, няма. Трябва да си има оцелил. Къде сте, малки шебеци? Кой ме шиба? На тавана. Ай, сега ще умрете всичките до един, разбирате ли? Ако ми намеря, разбира се, дай. Добре. Оставили са доста ключове. Също все още нито един не са намерили. Това е добре. Аз ако успея да намеря... Карта. Ще я взема тая карта. Няма да ви я дам. А, не го оцелих! Мамък, шебек! Кривак. Къде си? Кривак. Ето! Моля. Пара му тиквата. Ела. Ела. Добре. Че го спасят, скри се за теб. Няма! Да бе, няма. Аз съм фанат викам спасяване. Брат! Браво, Васе, отплейват те. Чакай! Те не могат да ме отплейнат. Само аз тях ще отплейвам. Да, дали? Разбрахте ли ме, деца? Стига си хвърлял! А, ще умра! Кирил! Кирил! Ела, Кирил! Методи! Кирил май ти каза да... Чакай, каза ли ще да не ги... Става. Не знам, ама там нещо стана. Ох, ще умра, бе! Нормално е да обаче. Няма, ще се събуда като... Леле, какъв е тоя кулдаун, бе? Тия са пипали нещо. Защо къщата ти тук изглежда като каютата на кора? Ми не знам, обаче са дали 15 секунди кулдаун за съживяване. Къде са бутоните, бе? А, ето го. Уче беше очевидно, че си ти. Но, защо? О, гаси лампите, брат. Брат. Кириле! Кирил съм на нещо. То Кирил чу. Кирил! Не знае какво прави. Ага, нейбър. Умря! Мак! Нейбър, но бюр да нейбър. Ай, сега вече няма кой да ме спре. Методи мога да те спре. Да. Охо, тия са отключили бая! Брат, ама тия дори и те сега... те виждат и не се стряскат. А, не го оцелих! Оцели стола. Не! Не! Измъкна се, тикът съсед си по-бавен. Да, знам. Кука! Куката ми не се презареди. Ама тука бе!
Горе някой се е пребил. Той е тука. Малък маняк, чувам те. Но не те виждам. Къде си бе? Еса. Не! Ау! И го мисля толкова брутално и автоматично му се телепортира куката в тяло. Това на записа не! Се види много ясно. Лена, добре спаси! Брат, малкия шебек го спаси! Малкия шебек се справя добре. Той е някакво про, той е трайхард, виждам, той ползва даже бон бустове. Аз знам. Ще те пребия! Леле, то как те отплейва, това те тормози, това прави всичко лошо. Тия дали са сложили ауто ревайв? Не знам. Може и да не са. Ох, ще ме изпотът, ама ще ги смачкам! Ой, много е тъпо да има трайхардър на Secret Neighbor. Твърде бързо човек. Той е научил целия мап. Не само мапа, той знае всички бонуси, къде, как да ги вземе, защо, какво дават. Опа. Точене на куче с тия тикви. Избягаха ли всички? Не, едната ключалка им остава. Що ми показва, че е отворено? Може показва, че е застрашено да се отвори. Пани го тоя Лилиан, другите ще могат да ги... Не мога да го... Yellow key needed. Yellow key needed. Няма, той е... Безполезен, да. Не е безполезен, ама той е твърде... Еми... Брат, виж го как бяга! Това е... Какво? Значи единия професионалист е изпукване на хора. А сега! Вау. Той го прецакал блекалка. Пак си измъкват, да не би да бъни хопва. Да, подскача постоянно. Падни бе! Дали няма бъни хопва в тази игра? Няма значение, че подскача. Къде отида бе? What? Няма го тука. Той кой не виждам, че не е тука. Те имат някакви други специални начини. Тотално се дезориентирах. О, не, отворих я вече. И сега обаче ще спипам някой. Чули го детенцето, няма как да го паниш. Ау, ау, не то акшери, не, това... Къде отида? Това е най-жалкото нещо, той просто ще... Той дори не иска да си измъкне, той просто да те тормози. Зацепи ме! Това са Fortnite деца, само деца Secret Neighbor деца. Да! Избягаха! На 300-та секунда! Това може би е най-кринч нещото, което съм виждал през живота си. Добре, че ме убих в началото. Уби го, мръсник, ама той ще си измъкне. Няма! Леле. От толкова много подигравки. Убих почти всички, само един избяга. Монстре! Си убиеш децата от смях! Нека. Мале, аз се препотих! Сега... Няма да съм съсед днес, ама? И аз няма да съм. Мукър, не, че не бях да има. Синьо, червено. Аз имам дискотека, фенера, три душека. Нема кой да ми фане чушко пека. Мусър, какви ги говориш? Не знам, някакви пули. Ти си сестера, нали? А, какво? Аха. Защо не ми казваш да дойда с тебе? Някакъв ме хвърля, това си ти, нали? Да. Аз само смея. Стига си ме хвърля, бе, трол! Не съм трол. Не мога да те оцеля, бе! Ама съсера ли си? Ще разбереш като те оцеля, мамка му. Абе, не искам така да разбирам. Чакай, нещо май си чу. Ела насам. Къде сте скрив гардероба? Излез. Изненада. Да. Някой отвори нещо. Видя ли, че съсед? Да, видях.
Къде си? Ето, в гаража! Ето Америк... за тебе! Гайка, брат. Да, знам, за... остави, ела. Много лепило на тоя. Остави, ела насам. Какви си я звуци, бе? What? Брат, плашите ме. А, е в тази стада трябва да има ключ. Ключ? А, не е ключ. Гайка, оставих си. Само гайки начи тази игра. Да. Мота тия гайки. О, намерих топка. Боулинг ли е това? А, чух се сера да ползва устройството за показване на деца. Ето, горе, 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 качи се нагоре, бързо, поступите. Монстър е бързо. Аре бе, монстър е. Мале, ти колко си баба е. Навсякъде чувам звуци с пом. То и аз чувам навсякъде звуци. Ключ не намирам обаче. А, ключ! Най-после. Мале, какво се шиба така, бе? Не знам, ама тази топка не се хвърля. Трябва да я разкарам от инвентара. То няма нищо. Тук трябва да има още един ключ. Винаги в тия стая откривам по два ключа. Намерих съседа! Той пива пуйката! Новия, новия съсед. Новия? Къде е? Отвънка се бием пред, точно пред вратата. Имате ли нужда от помощ? Не. Добре, аз търся ключове, един съм взел. Кажи ми... Не, не, тоя кафе бърз! Помощ! Нали нямаше нужда от помощ? Жив съм, ама другия не е жив. Там... Лошо? Брат, само... Аре бе... А, той е, той е с високата шапка. Аха. Добре. Аз съм на третия етаж. Какви ключове остават, можеш да кажеш? Час имам един. Мъртъв съм. Как си мъртъв? Не, това е добър. А, всички сме в това, мамка му. Добре, трябват ни два червени и един син. Един син имам. Мъртъв съм. Уби ме в гръб! Ау. И се скрива в мамка. Да, чухте, че умря. Гледах ключовете, само като гледах и той ме изгори. Той казва... Още един откриха. Предполагам... Да, бият се в лобито. Нека се бият, аз търся ключове. Ох, банани, портокали! Еми да, само два червени от това. Два червени, значи синя не ми трябва. Да. Ох, чай да го фърля. Демит! Убиха съседа, това означава, че вече мога да ти търси и тебе. Да, знам, отивам на покрива. Обикновено на по... А! Мога да видя къде е съседа. Аре бе! Брат, долу! Чай да те гледам тебе, да не ти подсказвам повече. Любимата стая. Тук винаги има поне два ключа на таванската. Игра, моля ти се! Днес изобщо не ми върви. Той да се телепортира при всички. А, как така? Той да не е духа? Не. Нали ти казах, новият съсед е свакът. Не знам какво прави. Аз не знам, беше хипербърз и много опасен. Не знам какво правиш. Убиха го. Ключ! Червен! Отключиха нещо! Нали? Намериха ти синя ключ. А отключиха ли другата? Ми, не. На тавана са всички. Два червени! Брат, не мога да го взема! Брат, не мога да го взема! Взем го! Гледам се тебе с червените ключове, слизай. Просто няма да се отпред. Той е в къщата, се опитва да намери през горния гардероб. Ча, вира как мога да сляза. Добре, може да не направих нищо през цялото време, но ще съм спасителя. Така, бах ти костенурката, нинджа съм. Бау. Аре! Отвори се! Беги! Почви да бегаш. Yes, yes! Айде! Let's go! Всички избягахме. Съседа остана с да не ка... А! Леле, това ми издерех, затвори вратата! Леле, милото детенце! Леле! Вратата го накалве до смърт. Еми, накалва го. Еми, двама умряха, двама се измъкнахме. Не, трима май се измъкнахме. И аз мрях по най-жалкия начин, изгърбен без дори да знам, че е зад мен. Раз, два, три! Монстъра уби! 4, 5, 6! Не, аз съм съседа, как ще ме убиеш? Аз съм съседа. Въобще няма как 5-6 поредни игри да съм не съсед, така че автоматично съм съсед. Гледаш ли сега какъв съсед съм аз? Да. Виж ми съседството. Е, бах ти съседа съм. А, защо ме зашибаха още преди да сме почнали? Аз бях. Чо съм съседа? Абе, стига си ме шибал, бе! Ела да ми помогнеш. Нали съм съседа, трябва да те убия, бе. Добре. Дадаха ме супер плюс. Опа,
Оля? О, ферма за пари спусна я, така, за мен парите за скинове да имам. Не, не, аз искам да се реванширам за ключовете, че предната игра намерих само два ключа. Се помня кога последно съм намирал какъвто и да е ключа по за два ключа. Да, ти и да си съседи, да не си винаги играеш като такъв. Поне ми отива да съм съсед и поне мога съм съсед. О, брат! Ключ! А някой охка! А, монстър е ти си, нали? Монстър е! Това мълчи! Мизерника! В случая не е знак на съгласие. Какво? В случая мълчанието не е знак за съгласие. Да, да. Аз не те знам. Да, не ме знаеш явно. Много добре те знам. Какъв пустиняк си. Да не умреш в веки веков. Карвам. Мисля, че като умреш пат. Ами... на теб не. Евентуално. Брат, няма ключове. Няма да ме намерите никога. Айде, майната ви. То се скри. Това се излез отвън. А, не, веднага... няма да ме убиеш. Ма веднага излез отвън, ти казах, ли ми показваш, ще убия. Отиди отстрани. Не, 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 не. Отиди навън, бе. Търся ключове. А. А, ключ. Така, първия ключ. Нещо се отвори. Това си. О. Да седа отвън. Привличам... Колко сте? Помощ? Аз съм, аз не, аз... Той си минава, аз просто... аз съм се скрил. Той не ме видя. Добре. Ще привличам явете друг път. Чакай. Ей, тук нагоре имаше втори левел карта. Също с врата, не, не карта, карта е в мене. Може да видиш какви ключове ни остават. Ако можеш да натникнеш. Мани, от мен да минеш, ще се размърдам задника, ма. Ааа, добре. Добро момче. А, преди това обаче намерих парички. Ключ. Добре, аз така ли не че ще сляза, защото... Само надявам се сера да не мина, тук че е много лошо. Някакви крачка да ходят, мамка. What? Откъде да изляза, бе, за бога? Аз съм някаква стада, дето не мога да изляза. Аз не мога пък да вляза. Чакай. Поймай истина до вратата. Ще скачам през прозореца, камикадзе! Трябва ни жълт, червен, четири сини. Добре, аз съм с един син и червен. Малко се пребих. Боли, боли, боли. А не бе, не ме стрей, ще умра. Аз съм съседа, убивам те. Така, три сини и жълт. Мале, нямам нищо човек в себе си, чай да взема поне една. Това нищо не виждам, целият екран ми е размазан. Нагоре успях да отключа доста неща, така че... А, тук някой умрял между другото. Има прашка и такова, дано... Да, аз го убих. Добре. Убиец. Пари, пари, о, пари. Карти. Да, доста карти. Мани, се парите са мои, трябва ми скинува. Това трябва да го отворя. Втори левел карта. Зеля. Така. Пара. Ключ червен, тя да отключа. Добре, и останаха три сини. А, не, червена на гнили, не го ли отключих, ма чай, ще отида да говоря за всеки случай. Добре, аз взех син. Ако е първият ключ, който намирам някога, ще е червен и ще се отключил, вече ще лепва. А, не, няма да лепваш. Трябваш ми. Не, ти трябва, какво много правиш? Светло. О, чакай. А, това се да, червения не работи. Лепко, чао. А, Васе? Оу. Съседа пак е отвъл, в една барака е, не отивай там. Добре, добре, аз съм горе и опитам се да закача на тавана, трябва ми трети лево карта. Трети лево карта? Ето трети лево карта, добре. Влезе от бараката. Какъв ключ трябва, какъв ключ трябва? Сини и жълт. Добре, тук има още един червен. Не знам защо има толкова много червени. Казвам, знам, че червения съм. Имам първи лево карта, ако ти трябва първи лево по някакъв. Не, аз съм на тавана. Тук предния път видяхме два ключа. Така че... надявам се и сега да имам същия късмет. Но да бъдат сини, разбира се. Намерих пари. Гарката ми показа къде има, аз съм близо до това място. О, не, нямам фенер обаче. Някъде го изтресох. Аре бе, няма и някой друг плазмуди и жив да ни подключи, да ни помогне малко. Те сигурно са измрели другите. Не знам, пази се. Видя един я беше фърлил боба на стълбището. Аре бе! What? Бе, това съсед. Не, поне открих. Чакай, чакай. Мах, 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 мах. Минава от другата, в съседата стая, съседата. Скрив съм шкаф, брат. Жената. Аз съм шкаф в банята.
Опа! Добре, махна се. Аз съм на тавана, така че... Тук... Трудно ще ме открие. Няма ключове! Оф! Спрях тока. Съндък... Син! Добре! Два сини! Жълт! Да. Ох, маняк! Знаеш какво? Карта втори лево да ти трябва. Чакай малко. О, наистина, мах го. Брат, как чувам да го... нещо, не знам дали си ти или съседа. Чакай. А, монстре! Излез отвън! Не мога. Чакай малко. Искам да ти хвърля един ключ от това. Ела отпред. Ау. Погледни за тебе. А, добре, вземи това. Вземи това, вземи този син ключ. Отивам да взема жълтия. И тук има някакъв друг. Але. Какво е? Жълт. Але. Але. Идеално. Але. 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 Давай, давай, да. Един жълт трябва, нали? Але, да. Добре. Единствен. Чакай, чакай, тук ще умрем! Няма бе, аз ще пусна. Умря, нали? Не. Жив съм. Добре. Просто много нокаутирам. Аха. Добре. О, не. О, не! Още да един ме... син. Не да, синя, който беше в мека падна. Не, също с твоя син още един ще ни остане. Другите обаче никъде не ги виждам. Стана ли бе? Само да ти кажа, синя ми ключ някъде изчезна. О, не, тика си паднал, си го изгубил! Монстъре! Не, намерих го, намерих го. Беше паднал върху синята барака. Тук направо ме побива тръпки като минавам. Ще ти кажа много лоша новина, загубих се тук. Но намерих пари. Когато си много беден. Много пари. Аз вече мога да си купя някакво. Може да си купя някакво скин. Син ключ. Така че чак толкова беден не си. Тори лева, ето насам трябва да има. Васе, съседа... Син, намерих от нищото син ключ! Внимавай. Някой... Съседе в гаража това. Чакай, чакай, чакай. Идвам пак като нинджо. Минах си, оставих ключ, обягам. А, внимавай на къде го водиш. След мене. Ми влизам в къщата. Така. Чувам го. Не знам на къде... шкафът, който се изгуби предния път. Не знам къде си го завел, обаче аз отключвам, може да идваш. Ще ти изчакам. Идвам, идвам. Давай, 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 давай. Отворих. Дай, влезе. Само ние сме май. А, не, не за нас. Това съм чувал. Той се тръгнал нагоре по стълбите, нека дърни. Само ние бяхме, така че GG. И така. Като съсед успях да убия няколко деца, не успях за жалост всички. Той един я беше тежък трайхардър. Другите две игри успяхме да ги спечелим без никакви проблеми. Така да е, поне едната игра, защото едната монстъра умря. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!